3 разлики, които трябва да знаеш за Sole Trader или Limited Company. Кое е по-добре? Работиш за себе си, но не знаеш дали да останеш самонает или да регистрираш фирма? Ето 3 ключови разлики. Първо, отговорност. Няма юридическо разграничение между теб и бизнеса. Ако някой те съди или дължиш пари, отговаряш с личните си активи, като спестявания, кола, дори и дом. Докато компанията е отделно юридическо лице. Отговаря само с активите на компанията. Твоите финанси са защитени, освен ако не си дал гаранции или има измама. Така че ако имаш рискова дейност или големи обороти, фирмата ти дава по-голяма защита. Второ, данъци. Като Sole Trader, печалбата се облага като личен доход и трябва да плащаш данъци, които са 20, 40 или 45%, плюс клас 2 и клас 4 National Insurance. А Limited Company плаща 19% Corporation Tax до определен праг. След този праг може да се изпише заплата или дивиденти, а дивидендите имат по-нисък данък. Така че, ако имаш по-висока печалба, Limited Company може да ти спести хиляди от данъци при правилно планиране. И трето, имидж, доверие и възможности. При Sole Trader е по-лесно да се започне и поддръжката е по-лесна, но може да не изглежда много професионално за някои клиенти или партньори и трудно получава бизнес кредити или инвеститори. При Limited Company изглежда по-професионално и официално, има повече възможност да привлича по-големи клиенти, договори и дистрибутори, също така да привлича инвеститори и финансиране и да има няколко собственика или акционери. Че ако искаш да изградиш по-голям и професионален бизнес, Limited Company може да ти отвори повече врати. Аз съм Кристина Золева от KZ Accurate Accountants и ме последвай за повече съвети и полезна информация.